Колко да ваше ваше? Не една тура, тук от 200 става. Бор, колко да ваше? Кога воли, изгледа и 500 чак. Що? Труда nama je da. Pa ima. Samo jedan trup od jednog. Nauke desno. Значи, воа српчине. Не е лево. Десно. Па така ни воа го лиш наме бе. Е. А но овако десно до лијата ушо бе. Вакаво, до патник до раздва, што патник е цадо, шеми и джелто. Тоа сето Америка. Ай, ай, ай! Haydi! Haydi idi be! Бачив, моя дядь такий. Том Бошко. А баба не може са ли фръвъзли? Кой? Но да ще вика. Тамо, јас знам од долу штенаки. Нема кундур здрав горфе. Ами сега ли е това Буцо и на Митричина? 20 години. Късча. 25 години, сигурно. А Ровика от може да се извадат 500 кубикта. За горе? Може. Јас не бе до тамо, али може. Ще ти дес колко след малко. Речemo, тука сум за ядење, за пиење, шо сакате тоа има. Треба тоа ми има. Ајде ги да. Многу се било, многу е подлижно, тоа има зелка. Ти скиста требата. Нема што да јајме. Не може утре, че го видим. Како не може да биде? Како нема, па не сам докнал. У македонска кујна. Да пише. Македонска кухня. И грофот. А, така. Оди пусти ја на му посуд. Ај!
Joj! Oj! Oj! Ej! Tak. Masz! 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 Jej! Gel. Gel. Açık. Tek. Çek. Çek. Operim marşa da. Açık. Ver çek. Tamam. Wow. Post. Давай. Давай назад. Posto be. Давай. Açık. Çek. Çek. Ayda. Ayda. Ne putunuysa ben... Ayda. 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 Çek, koy! Gösterey! Wow! Wow! Lan bu oldu da. Ćao drugoj, kako si? Kako sve bija? Kako ide posao? Ние му изгледаме много големи. Луѓето? Да, луѓето. И затова не ги страх от луѓето. А иначе ние не представяме нищо за него. Како знаете дека така гледаат тие? Па така сме слушали от стари, от вака, от научници, некои сме слушали. И затова. Това го знаем. Иначе Иначе нема да слушат, а? а нема да слушат. Щом му изгледаш мал и он се усетя по-вреден и ще те нападне. На те, що не му увеличуват очите, по тия нападжава. Како знаете вие без да се договаряте се наоѓате на ручек, а? Saat da saat dedi. Времето сад, го гледам и Вода једе, вода пие, опет раде пие за му матрене. ето тук снимават. Да го снима за... Вака Сърби имало,
битурачи и македонци наши, бял роди. И македонеци, сърбиното обично увек повече сланина, со некоја мръсно јадел. Македонеците вака некоја пиперка, така војчка и рекол вода пие, вода једе, мајко му јебем, овој македонаc. И опет ради. И опет раде. Не умирам, И вика. опет пева му рекол. И опет пева. Пева. Он е на тапа буж. сака вистинско партнерство со Русија, за да се најдат вистински одговори за вистинските закани, рече генералниот секретар. Ајде, радник. Кога станавте рано, а? Рано станам. 4 сата. 4 станаме и заминам по ним. Да на рампата изнесем. Па тоа е вака уния се никто. Хора да на връбите и обещам. Олива нам бошки. Кот си да? Хвай! Асене. Акира! Шаман! Горе хек! Вършари! Горе! Вършари! Сара! И до кога вака? Вака до 7 саат от вечер. А до кога ми ще работиме? Не, до кога? Вече до 7, после до 17 години синове, че човек ще може Не. ще натера. Да, ми се от пади Шо? и бая работа, виши, готово. Ва, ако падне на други да. А що я не знам. А виши, на механизация се оди и готово. Нема кой да работи, бая работа, виши. Па нема кой да работи. Нема кой да работи. И не се нафачи никой да работи. Не са, ба, генерации сега виши, мой рана цера штика Значи од шумата не излегувате, а? Нема чува да излега. от шумата ние. Деца влегоме
Дедовци си изпадна. Точи! Айде! Точина! Аша! Колеги, чули ми? Айде! Търк! Да черна! Търк! Учакте хе! Айде, айде! Да черна! Опале майка му него! О! Ай! Дай! Дай, постъпаните му дай! Шер! Застани! Урбе, бай! Постъп! Постъп! Гъ! Аси! Готурне ди го на фирма, готурне ми! Паз майстор. Дай! Шабан! Шабан! Astu. Sırk. Haydi Odi. Odi be. Şarkına. Haydi ne ruket. Devir sağlıklı. Производството трябва да е платено, а не неплатено. А сватът по 8 милиарки си отиде в пенсия, огранен работеше. Днес на 30 100 години, милиарки. 30 години Пази изпълнение сега. от шумата, Цело време че дойдат изхвърлен. отдел, те едначе не признат. Не бе, Не ако ти набива ще да се се... оконтано падна до 1 метра 30 да ги бае. Нищо не се качваме това нещо. Поведе, господине. Това беше комунизъм. Ние за комунизъм отработеме по 3 години пари не взимаме. 10 000 евра пари имаше. Един господин директор, го ви казва Мики Михайлов. Ни пара, ни половица. Навиятола от натки, то са тепаме. Степаме, рата имаме. И ми казва, работите избъркам. Работите избъркам и газосто работа. За нашите пари си казват, бръкат от работа. Му и бараме партия наши. От некоя партия се измешава и почнава да се плаче, защото тръгне да плаче. И никой пара можем да видим. 7 години стаж не ни плати господината от това време. Като жим по-после от работа се казва на мъка. 20 години работеме ни горе. 100 евро ни държеше годинашна пари. 100 евро. Горе На користещето максимално нацадеше нацадило. Ние сме загрозени люди от шумата. Ние от шумата заразени, от шумата ги работим. Абе ние от цивилизацията сме Отделени. отделени. От цивилизацията сме отделени. Сме свестни доволно. Това го знаем и сите. От сме отделени. За да парче леп на фамилията да заработаме да не съм. Нормално е това. Ама
Това не го рачуна никой. Ама това господата него На користе. него цене. Трудът, нашият труд не е ценен. Не е платен. Кой работи, кой не. Кайна сега, кой ще не работи, ти е платен. Ти ще работи, не е платен. Ние работим и те си писък. Грудито и сега, тя мора да сече. Мора да се сече. Оти избегате, не снимаш човек. Айде за мързо, Боян, айде за мързо. Одна ме кеша ме истина. Това, Тя ми облече двоица от банджи до ама ако не е торчето, няма кой да й влече стъпана. Кой ще не върти до Торчето, Но не ги събера 2 души, а да ти Ти не има върти да нас. четвърто, пичко майче. Така с пари. Да въртуите се. няма пари. Ай се. Нито не е платено. Воловите кай се? Указ Късогледни за месо. За месо. Одма горе това беше над ватра. Той ни така заедно ме натера да он да ме снима. Да. Заедно не го снима. Он ме снимаше, а я... И Шарко. Шарчето. Бошко. И Сивчея. А я с толкова. Много там да го прикупиш. И ще го остави. Е, Сега веќе не работите, така? не. Не. Зашто? Ето и годините, виж, а и... Не изплатил. Коме, не беше изплатил. Ниска цена. Ти со троица, со четворица аргати и моторка плюс да работиш, со четворица аргати, не може да вземеш 1000 евро плата. Щом не може да вземеш 1000 евро плата, не е изплатливо. Тешка работа беше. Тежка, много тежка беше. Нашата работа беше много тежка. Тежка беше, как може да би, тежка физическа работа. Тежка работа С беше. тока да се разправиш. Само ние от навика ни беше... Сумераха работа ме тази работа, как да казвам, с учеиш. Ние беме от тия тела горе, от тази, мислам, от тази планина, ние там израстиме, от тази планина израстиме. И нас не ни беше тежко. Моят родител 30 години работеше тази работа. Татко ми. А работеше 30 години. И аз 30 работех. И вашите деца се... И моите колеги по 30 дена, по 30 години работеха. А децата ваши? Нашите деца не. Не. Кой чоди, кое дете се, коя младина чоди на вака да го работи това работа? Нема шанс. Дали, кълбойце. Кой ще работи това работа? Никой. Нема. Умря, ама не е платена, да си кажем отворено. Некой можеше... Да. А те може да бъде. Ама не е платено това. Нямаш воли. Да. Не воля не мина. Ай, шачи. Ай, Дядя Мария. Како га ведри? Марко. Айде. И Шарко. Шачи. Шарчето. Бошко. И Сивчея. А я с толкова. Много там да го прикупиш. И ще го остави. Е.